This is a Vortex production. В твоя дом. Защото знаеш, че се дразниш, но пък аз съм на кон. Old Spice, бебе, мирише ти удява твой хормон. Защото влизаме там в кадъра, вие ще няма да баваме. Венци, венцарски, всички шунки, попански. 3-5-9, хип-хоп мислиш. Окей, нека да започна и на високо да се целя. Като взема мерни, като и бързо всички ще не целя. Добър вечер, казвам се Диона. И като дойда с мен минути, идва микрофона. Къде ми е микрофона? Аз съм стадиона и рапърите тичат след мен като Марадона. Само че не могат да ме пипат, няма да ме стигнат. Както казва Димчо, много ще ги жегнат. Добър вечер и чао, лайка ви и бао. Най-добрата се представим, поздрава, Денислава. Или пък както другото се изберете. Викайте ми, аз съм над кралете. Аз съм новата кралица, непогамцица. Може да ме видите, не може да ме спрете. Искам да ви видя горе дигнати ръцете. Хейтери мълзете, бачите, бете. Всички кучки искам задниците да ръцете. Поляра угасете, сте ме сете. Не мога да повярвам, просто чувам гласовете. Знаете съм мулти, това го разрастете. Пибе в пара и бутъки си живете. Motherfuckers, неги от фарсите, Красимиров Петров, винаги издов за любов. След малко започваме. Yeah boy, рапър так. Къде се намираме, нямам никаква представа. Живота да има къде да спиме, истината не пестиме, твоя трак, като ти я убиме. Господине, номерът ти няма да мине, когато фарсалто и си тук, няма лете зиме. Фиме, ту на по-добрите отношения, не казвай рап на аутотюновите си изделия. Влечение към гения на надарения с умения, по мое мнение е твоето решение. Вземи, те рими свежи, не джиречи, но дебело късо в вратарски мрежи. Доста често чувам това, много ги бележи, хванали микрофона, водата ясно без валежи. Рапър так. Четвърти, пети награди, на мене много ми се чади. Големия Анджи, рапър так, диджей Хем. Слушай, брат, почва така. Парите променят дори твоята душа. Скъпи хотели, нова кола, дори да си купиш нова жена. Бижута, това запомни, не можеш да си купиш любовта. И респекта на хората не се подава, няма цена. Има някои неща, които не се купуват. Едно от тях са чувствата. Аз чувствам, че ти за пари ще продадеш дори и майка си. Върти с очи, баща ти не те ли научи? What's the difference between the real and the good shit? Аз съм зет, 95% от рапърите в БГ не знаят какво е респект. Не те ли кефи стила ми? I need money. Къде записва микрофона? Тук ли? Много поздрави за цяла България. Аз съм Рейбон. Влизам тука, ей така, все едно, че червено, точно синьо, моето сако. Поздрави за всички, дето правят рап. Аз живял съм няколко години в студентски град. Тогава имаше Миленката, оценката висока. Фристайл съм прав, по цял ден пред блока. С мен е попката, ей, гледай другата посока. От другата страна на блока. Респект за моите хора, Габрово, отбора, Озана е високо, с други няма аз да споря. И съм диджей, не съм MC. Стил, герим пари, ти сам си ти. Респект за всички рапъри, за диджей Станчо и за Снайпер Рекърдс. За всички руси момичета. Снайпер, Murder Boys. Сега ще вкарам няколко контакта само.
Кажи им, Бобка. Още на старта, си бита карта, 300 посьора в квартала ми викат му Спарта. Нема как да ти дам на аванта, крием хапчета пико в чанта. От дила станах музиканта, сега да покажа таланта. Голем съм в играта с Бобо, ми викат Бобо гиганта. Тука съм Бонд, знаеш какво става, стига толкова. Нататък ще ги поредим, брате. Много уважение само да загатнем. Така осташно ясно. I'ma need me over that hooligan and DG, Steezy with the cloud rap, muddy chud drippin', that's that 777 positive, pink polo fleece crook mixed with the sedative, comment section popping out, fire and march everywhere, private jet soaring, catching wrecks above the atmosphere, raining in Taipei, take a swim at the rooftop, shooters in a spaceship and a jungle was the backdrop, whoa, digits going to a mill, flexing with the bottles out in Carson where you get the drill. Wash young, woman's under booty, young and low one T. High-end shit, swag dripping, gotta stay lead. Trapping out the boutique, splashing that Bollinger. Waiting on the shit I pick, keep the zip tight. Got the trap berry on flaming plan, talking real slick like the grease out the frying pan. Добре дошъл, където се намираш и не ме интересува дали ме разбираш как ти оказа. Ти е по-интересно, гадна рапърка, това е известно, честно. Нямаш ли друг начин да си го изкараш на мен, който може да значи, че не си кретен и можеш да бъдеш добър и мил с мен. Йоко, стик и инсект, микрофона подай ми, защото го желая. Знае колко струвам, когато го хвана. Той ме нарича мама и знае своето точно място при мен идва, защото го използвам страстно. Здравейте, аз съм Криминал. Искам да честитявам юбилея на Рапър Тек България. 40-ти епизод, брате. За това говорим. В момента няма да правя фристайл, просто съм откровен, защото ако трябва да вляза в Рапър Тек България, трябва да направя наистина фристайл. Не искам да се пиша проблем. Затова искам да тагна моят човек Тотини, който, разбира се, ще отговори на това. Ходи какта с римката, брат, искам да ти кажа, че брат, много ми изкача пружинката. Може ли да питам колко ти ми струва да забъркам някакви схеми, с години като тебе делеми големости, но смисъла се губи някъде, по кафенца, съберенца, вие сте навсякъде. Това ще говоря до някъде, пъща да мислиш, стигаде, сприсаде. Остата е за друго скъпа, за нещо под пъпа. Rapper Tag Bulgaria. Lexus in the building. Some little shit for y'all. Some freestyle, right? Bad to the bone, he's sexy, ain't it? Move so smooth, it ain't painted. Original rude boy with that style. Make the girls go crazy and buck wild. Yeah, I'm kinda cool, family man. Cause I need them grams. One day they will become a million. I keep on blowing up, baby, like I was Sicilian. Shit. I do this shit so easy, yo. Do the dread, said fuck the afro. They call me Lexus BG, ain't it? We rockin' 2016. Bang! Тези, които са живяли и са слушали рап 94, 95, 92, знаят как стоси лок.